Тази прословута накривена фуражка, тя показва така нехайство, безхаберие, не ми пука. Не ми пука означава. Той е държал почти винаги да бъде така. На снимките така по този начин. Защо по този начин? Може би наистина някаква форма на ексцентризъм, която той иска някакси да се различава. Сега това е човек, който наистина, как да кажа, не иска да е обикновен. Има едно самочувствие, без съмнение, висока оценка за себе си. Има някаква закономерност. 1924-та отива на Олимпиадата в Париж. Става наистина световно известен. После отива 1928 година на Олимпиадата в Амстердам. Нали, той някакси излиза извън тия български рамки. Той става световна личност. Нещо, което не може да се каже за твърде много българи в първата половина на 20-тия век. Нали. И това нещо, без съмнение, допълнително стимулира неговото самочувствие. Разпознават го хората. Нали, той не е случайен офицер, един от стотиците български офицери. Нали, той се възприема и като по-популярен, нали, популяризирал държавата в чужбина. Носи си го това нещо. Генерала е участвал така грубо, не мога да кажа точната бройка, но над 200 състезания, от които е спечелил над 150 награди. И мога да кажа едно. Той се е състезавал с европейския елит. С тези, които са били най-добрите. И не случайно неговите качества са изпъквали в Люцерн на състезанието по обеска. Той получава една титла маестро, която го следва до края, за това, защото е показал изключителни качества като ездач. Историята е рамката, в която се случва биографията на човек. И пак тя, историята, влияе върху изборите ни. Сложните епохи раждат сложни личности. През 20 век войните, социалните революции и технологичните промени създадоха издръжливи и приспособими хора. И техният сблъсък с историческата им действителност, опитът им да контролират последиците от нея, роди сегашния свят на бързите отговори и простите обяснения. И ако днес близкото минало ни изглежда едноизмерно, а хората му обикновени, то трябва да реконструираме и преподредим знанията си за историята и човешките съдби, за да опознаем по-добре себе си. Когато трябва да говорим за генерала, трябва да подхождаме с голямо уважение и респект, защото той е идол в конния спорт. Той е човека, към когото всички са се стремили да постигат своите резултати. Аз искам да кажа, че като поколение ние бяхме щастливо поколение ездачи, за това, защото можахме да се докоснем до плеяда от големи състезатели по конен спорт, офицери от българската армия, които имаха изключителна култура, високо образование. Някои знаехме по име от нашите треньори и учители. С други сме се докосвали и са ни помагали в нашия живот да се развиваме като ездачи. Но над всички стоеше генерал Стойчев. Той и генерал Лекарски са хората, които са създали организирания конен спорт в нашата държава. Генерал Владимир Стойчев е известен с участието си в парада на победата като главнокомандващ на българската армия и с успехите си в конния спорт. Зад тази му популярност обаче стои една богата биография и шансът да постигне нещо изключително важно – възможността за контрол над историческите събития. Но да се върнем в началото, защото много от това, което предопределя живота на човек, започва с неговото раждане. Бъдещият генерал се ражда в Сараево от брака на Елена Петрович и поручик Димитър Стойчев от Габрово. Дядо му, Петро Петрович Петраки Ефенди, е православен албанец,
една от важните фигури в босненската столица от края на 19 век. След години кмет на Сараево ще стане неговият син Аристотел Петрович, войчо на генерала. Бащата Димитър Стойчев е създателя на школата за поручици в Княжево. Това е първата в България и за своето време единствена школа. По-късно в така нареченото ШЗО, школата за запасни офицери, е направена по нейн прототип. Още баща ми беше внушил омраза към династията. Кобурговата династия е една агентура на германският империализъм. И след смъртта ми на баща ми, аз все повече и повече се убиравах в тази истина. Считах Фердинанд, агент на Франц Йосиф и на Вилхелм II. Синът му, Борис, беше агент на Мусолини и на Хитлер. Като говоря за ненавист към династията, трябва да кажа, че тази ненавист не почиваше абсолютно никак на лична почва. При някои редки срещи, които съм имал с Борис III по време на състезания конни или по време на маневри, той лично е бил винаги много любезен с мене, внимателен. Бех, мога се каже, привилегирован. Отношението към царската фамилия ще се окаже сред най-устойчивите идеи на Владимир Стойчев. Тя ще има важна роля в формирането на политическите му възгледи, в позиционирането му сред офицерите, които претендират, че са републиканци, участници в преврата от 1934 и в този на 9 септември. Причината за неприязънта, която баща му питае към цар Фердинанд, е лична. Първо, защото Димитър Стойчев е русофил, адютант на княз Александър Батенберг. И второ, заради кавгите между семейството на царя и неговото собствено семейство, това възниква от нездравия интерес на цар Фердинанд към майка му. Тя е била прочута красавица Елена Стойчева. Царя е бил хвърлил око, но срещнал неразбиране. И оттам почва да нанася своите отмъщения към семейството. Откомандирова бащата на ниски позиции, го праща бавно, бащата расте в иерархията, в чиновете военните. Владимир е едва на 11, когато баща му умира. Годината е 1903. А Елена Стойчева остава вдовица с две деца. И така се появява друг фактор за формирането на характера на бъдещия генерал. Благодарение на унгарския благородник Артур фон Понградц, роднина на майката на Владимир, той е изпратен да учи във Виена, в престижната Терезианска военна академия. Според мен, присъствието му в Терезианската академия всъщност създава неговата любов към ездата. Още там могат да се видят негови снимки, той на кон с едно щастливо даже лице. Това предопределя според мен и неговото професионално развитие като офицер, нали, като конен офицер. И в последствие и професионален конен спортист в крайна сметка. Тогава се докосва до конете и това продължава до неговия край. Аз съм чувал, той имаше един израз да ми се разтвори чатала. Тоест, като ездач да седне дълбоко в седлото, което е било изключително важно за ездовото изкуство. Още от ранна възраст той участва в три войни, Балканската и Първата световна война, като в Балканската е доброволец. И нещо, което могат да преценят само хората, които са тясно свързани с конете и с конния спорт, какво значи да яздиш без стремена през цялата война? Тоест да няма стремена, да седиш дълбоко в седлото и по този начин да преминаваш големи преходи. Според мен присъствието му там в Виена, сега трябва да си има предвид, че и той го облагородява като личност, тъй като Виена, нали, да се представим Виена в началото на 20-тия век. Нали, една от най-хубавите модерни европейски столици с невероятен дух култура. Температурата на въздуха в Виена е плюс 2 градуса.
Сержантската академия прекарах една част от младостта си. Около 7 години. Преди 75 години горе-долу. Там благодарение на това, че чичо ми беше адъютант на Франц Йосиф, можа да влезе в тази академия, така, която е доста така, с някакви принцове и аристократи имаше вътре. Може, от всички континенти имаше, говори мой. Той надскача средата си, попада в много високо общество, елитно, може да го наречем, и попада на мястото си, защото той е възпитан в такъв дух, в аристократичен дух от своите родители. Впоследствие през целия си живот се държи като такъв. Той си е благородник, аристократ, дори и по времето на социализма, както неправилно тук го определят някои като комунистически офицер и така нататък, деятел, но той не е такъв, той е опортюнист през целия си живот. След 7 години в Терезианската академия през 1910 година Владимир Стойчев е прият във военното училище в София. 2 години по-късно заминава доброволец в Балканската война. Участва и в Междусъюзническата. След националната катастрофа Владимир Стойчев се връща във военното училище. Всички се бяхме върнали от войната, половината от нас бяха загинали през време на борбата против Турция. Използва авторитета си, който се ползва благодарение на издовите си качества, и организирах едно свиркване на германският кайзер тук в София. Германското посолство в София устройваше едно тържествено представление в тогава най-големия кинематограф в София, Модерния театър, в което проявяваше, показваше филми, германската армия и германският кайзер, който приема парада. Купува билетите и снабдява всичките си 11 приятеля с свирки, сигнални свирки. И когато влизат австрийския посланник, немския и други такива симпатизанти на Германия, те надуват свирките и прожекцията се проваля. Той проваля това събитие. Освиркването на кайзера е първата публична демонстрация на отношението на младия офицер към политиката. По време на последвалата Първа световна война е подпоручик в 8-ми конен полк, дислоциран в Дедеагач. Запазените военни архиви показват неговото име срещу скандали, отпуски за забавление и по болест. В годините след Втората национална катастрофа капитан Стойчев продължава да демонстрира своето неподчинение, за което често е наказван. В целия междувоенен период това, което настъпва като съществена промяна в българското офицерство, е неговото активно и много живо така ангажиране с политиката. И нали, обикновено, разбира се, хрестоматийни примери се дават с участието на офицерите, и то горе-долу на един и същи кръг от офицери, в трите поредни преврата. 9-юнския преврат 23-та, 19-майския преврат 34-та и 9-септемврийския преврат през 44-та година. Първо трябва да кажем, че офицерството губи част от онази елитарна социална роля, която играе до войните, и се превръща в, така да се каже, професия, в една обикновена професия. За съжаление обаче, поради липсата на редовна армия, всъщност офицерите губят голяма част от предмета си на дейност. И това така автоматично ги препраща в така орбитата на политическите партии, на групировките, които се намират на политическия терен. И повечето от тях са и хора, разбира се, без политически опит, който ги прави пък удобна клиентела на различни политически движения. 20-те години са време на сериозни промени и противопоставяне в българското общество. Но майор Владимир Стойчев все още е далеч от политиката. Като инструктор в кавалерийската школа, той има възможността да се подготви за предстоящата олимпиада в Париж
в която ще участва заедно с Крум Лекарски. Генерала е участвал, двамата генерали всъщност, са участвали на две олимпиади заедно. Това е 24-та година Париж, това е 28-та година Амстердам. За да участват в олимпиадата, двамата с Крум Лекарски пътуват в един вагон, заедно с конете си 10 денонощия. В Париж Владимир Стойчев се класира 11-ти на езда от 99 участници. Класиране определено като успех. 4 години по-късно предстои олимпиадата в Амстердам. Една година преди Амстердам, турнира в Люцерн, който е бил със статут по-голям даже от олимпиада, от турнир на Олимпийски игри. Владимир Стойчев завоюва най-голямата си победа като състезател на този елитен турнир. От 28 човека от цял свят, които стартират турнира, завършват 16. Журито е изключително строго и взискателно на турнира. Елитни ездачи са в журито, офицери са всичките, естествено. Той е 8-ми преди последната надпревара. Надпреварата е няколко дена, 4 дена. След третия ден той е 8-ми. И четвъртия ден прави нещо нечувано, подвиг. Така блестящо с коня си изпълняват упражненията и като време, и като чистота на изпълнението, като изящност, че целият стадион млъква на финала. Той дори се оглежда какво става, какво е, нещо нередно ли има. Фотографите даже спират да снимат, тишина като в храм. И председателя на журито, полковник Фурние, който е голяма фигура в конния спорт по това време, става и почва да ръкопляска, след него цялото жури, целият стадион, и Владимир Стойчев става първи. На следващия ден въвеждат специално звание за него, маестро на конната езда. Не е давано до този момент на никого. За Владимир Стойчев специално кавалер Владимир Стойчев, маестро на конната езда. И там му се връчва това звание и той го носи от тук нататък през целия си живот. Да, в игрите на 9-та олимпиада бях единственият участник, който участва два коня. С мене участваха заедно Лекарски, с кон Павел и Семов, с кон Аршинал. Аз бях завършил, стартирах първ от нашата група и накрая очаквах пристигането на Лекарски. Видях го, че пристига, обаче така не ми хареса много начина, по който седеше, и когато мина крайният пункт, с громоляса без съзнание в ръцете ми. Аз бих се приближил да го поздравя. Разбрах тогава, че на последното препятствие коня ме паднал върху него и ме срушил тазовата кост. Обаче този наш ездач намери морални, нервни сили да възседне отново и да изкара до край, да се сгромоляса без съзнание, чак когато коня му беше пресекал крайната лента. Този спортен подвиг на Лекарски направи повече за нашия конен спорт, отколкото ако беше победил. Спортната статистика показва, че и на двете олимпиади, в които участва Владимир Стойчев, сред състезателите е и неговият чичо Артур фон Понграц. Странно е, но никъде в спомените, които оставя генерал Стойчев, не се споменава това. Нито изобщо става дума за човека, който го запалва по конете. А фон Понграц е истинска легенда в конния спорт. Най-възрастният участник в олимпиадата през 1936 година, когато е на цели 72 години. И тук е редно да се запитаме, дали роднинството с унгарския благородник от Нак Сент Миклош не е умишлено прикрито от генерала след 1944 година? Или действително двама човека с толкова общи неща помежду си просто не са поддържали никакви отношения? Парадоксално, но от отпуските на Стойчев във военните архиви се вижда, че често ходи до Виена.
Дали пък на фон Понградц не се дължи следващият етап от кариерата на племенника му, назначен през 1931 година с подписа на цар Борис III на дипломатически пост – военен аташе в Париж и Лондон. Някак необичайно развитие на кариерата на републиканец, който ще се върне в България през пролетта на 1934 година, точно за преврата на 19 май. Главната ни цел при извършването на 19-майският преврат беше свалянето на династията и обявяването на република. Свалянето на династията зато и защото бехме убедени. Всичките ми другари, те наречени републиканци, офицери и аз, че династията е една агентура на германският империализъм. Предназначена тук на Балкани да създава раздори и по този начин да отваря пътя на стремежа на германският империализъм към изток, тъй нареченият Дранг на Хостен. Преврата, първият момент беше успял, но Борис III беше хитър, умен и беше сванал слабият характер на нашите водачи. Главно слабият характер на главният водач на конспирацията Пенчо Златев. Назначи го министър на войната и по този начин го накара да ни продаде. И вместо ни да ликвидираме Борис III, Борис III ликвидира нас. Също 19-майския преврат от 1934 година, насочен срещу правителството на Народния блок, извършен от Военния съюз, личности около Дамян Велчев, Кимон Георгиев, това са едни от хората, които са основно ангажирани в организацията и извършването на преврата. Сега, голямата разлика между 9 юни 1923 година и 19 май 1934 година е, че военните, които извършват преврата на 19 май 1934 година, остават активно в властта и открито във властта. Като след 19 май 34 година се премина на първо място към ликвидиране на партийната система. И имаме в продължение на няколко месеца управление точно на Военния съюз. Нали? Това са активните лица, които управляват тогава държавата. Сега оказва се, че не са особено подготвени да поемат управлението на страната. Бързо се достига и до конфликт с монарха цар Борис III и 1935 година се вече пристъпва към процес на връщане на армията в казармите и ликвидиране на Военния съюз, който кулминира 1936 година с забраната. Но в хода на този процес хора като Владимир Стойчев са уволнени от армията като военно-съюзни офицери. Това са десетки офицери, които тогава са уволнени. В спомените си генерал Стойчев разказва, че това е моментът, в който офицерите от политическия кръг звено, към който гравитира и той, разбират, че за да се стигне до сваляне на монархията са необходими общи действия с комунистите. Нещо повече, той твърди, от преврата на 19 май до 9 септември нашата конспиративна дейност се ръководеше изключително от Добри Терпешев. С други ръководни другари не сме имали контакти. Нещо, което оставя впечатлението за конюнктурен, късно допълнен разказ, а не за реални факти. Сега част от тази група офицери, която участва директно в 19-майския преврат, в последствие, пък вече след 9-септемврийския преврат, така да се каже, си приписва републикански идеи и убеждения. Дали тя в действителност има такива, това е за мен е малко проблематично, но така или иначе сред офицерството има различни течения. В годините на Втората световна война Владимир Стойчев е държан под око от властта, а полицията често проверява частната му школа по езда, която създава заедно с Крум Лекарски. Трябва да кажем, че може би в годините на войната то установява някакви контакти с офицерите, които вече
пряко и директно участват в преврата на, 9 септември, възстановява, т.е. контакти, които той преди това е имал. От друга страна установява и нови контакти с комунистите, за които вече за него е ясно, че ще играят, ще бъдат фактор в следвоенното устройство на България, каквото и да е то. Може би тук от решаващо значение и съгласието му, както той твърди със задна дата, дали това е факт, също така стои открит този въпрос, но той в по-късни свои интервюта твърди, че е станал член на комунистическата партия на 8 септември 1944 година. Така или иначе, към самия преврат той вече е поел някакви конкретни ангажименти към Отечествения фронт и към комунистите в частност. На мен беше възложено с една дружина, пилотна дружина, която се намираше на лагер на Редута, и с учебната рота на военното училище, командвана от капитан Вълков, да взема телефонната централа, която се намираше под земята на банката. След това, не помня, мисля, че на 10-ти бех произведен чин генерал и назначен за началник на Софийския гарнизон и за командир на Първа армия. Правителство обяви война на Германия. Думите на един от най-верните синове на българския народ, генерал-майор Стойчев, отекват със силата на клетвата. Аз се заклевам тук от името на моите другари, че сме решени да умрем, но да не позволим да залезе слънцето на свободата. В следващите месеци новопроизведеният генерал Владимир Стойчев е главнокомандващ на Първа българска армия в двете фази на участието във Втората световна война, като част от състава на Трети украински фронт. Това е начало на едно специфично изграждане на нов негов образ. Твърде далечен от този на Бухема с проблеми с армейската дисциплина, който генералът поддържа преди това. От боевете при Стражин и Страцин, през Дравската операция, та чак до Виена, под командването на генерала са над 100 000 войници. Бързото му кариерно изкачване и фактът, че той е щабен офицер, без боен опит обаче, и днес подхранват съмнението, че броят на жертвите, които България дава в тази война, е твърде висок. Момчета! Харихи! Другар майор! Нашите съм запалените къщи! Може ли да? Това трябва да се има предвид, че конкретно за Владимир Стойчев, като завършил военна академия все пак, той получава генерал-щабна подготовка. Тоест, възможност да израсне в иерархията съвсем нормално до генерал. Дали има неправилни решения или недобре умислени решения? Има такива, да. Има такива, но трябва да се има предвид и едно друго нещо, че понякога дори най-подготвените офицери в условия на военни действия не взимат най-правилните решения. Така че не трябва да се, нали, заклеймява изцяло начина на командване на българската армия в периода на военните действия срещу Германия. Има грешки. И със сигурност следствие на тия грешки има и жертви, които е можело да бъдат избегнати. Нали, това е едно от нещата, които трябва да сме наясно, но в крайна сметка войната е свързана с жертви. При него идваха, масово негови войници, с които той е бил на фронта, да изкажат своето уважение, да му стиснат ръката. Той ги посрещаше изправен, поздравяваше ги. В края на 1944 и началото на следващата 45-та година, без съд и присъда, са избити хиляди, обвинявани в прегрешения от новата власт. С главоломна скорост вървят процеси по концентриране на цялата власт в ръцете на комунистите. В тези дни се провеждат и заседанията на Народния съд. Новините достигат до фронта и това кара генерал Стойчев да предложи в писмо до Георги Димитров приемането на специален закон, с който да бъдат защитени от подобни преследвания войниците и офицерите, които в това време са на фронта.
Трябва да си представим как изглежда морала на българския офицерски корпус по това време. Той е изпратен да воюва. От друга страна имаме публикувана наредба закон за съдене от Народен съд. Започват във вътрешността на страната арести на офицерски кадри, което се оказва много потискащо за самото офицерство. Но това показва една посока на мислене, която особено се засилва през втория период от българското участие във войната срещу Германия, когато на българската армия, първа българска армия, начало именно с генерал Владимир Стойчев, се налага да се отдалечи на доста километри от пределите на държавата. Още между другото, в средата на януари 1945 година той пише за недостига на офицери. Трябва да се има предвид, че самия морал на армията в началото на 1945 година не е особено добър. Това е периода, когато избухват и бунтове на фронта. Така че това е едно естествено действие от негова страна. То си е и нормалната проява на командващия, който се опитва да защити в крайна сметка едни хора, с които той е служил, изминал е 1000 км, нали, стигнал е до Австрия. Нали, съвсем нормална и тая реакция да си командващия, който се цени хората. В края на войната генерал Владимир Стойчев марширува на московския парад на победата заедно с новите съветски съюзници. Този факт е припомнян многократно, но е изключително важен за бъдещето на българския офицер. Не е пресилено да се каже, че благодарение на това събитие генералът е героизиран приживе. Фуражката му обаче е все така накривена. Тогава всъщност стила една цяла делегация от български военни в Москва, но само той е избран да присъства на парада на победата. Моето лично обяснение е, че в крайна сметка той е човека, който най-дълго и най-пряко комуникира с командването на Трети украински фронт. В крайна сметка нашата армия от есента на 1944 година воюва редом с Трети украински фронт и той включително и на лично ниво изгражда без съмнение контакти с висши съветски военачалници. Няма друг чужденец, който да участва в парада на победата в Москва. Признание за държавата. Парадът в Москва бележи един специфичен момент от новата биография на генерал Стойчев. Идеята за близостта с част от съветските офицери и в частност с генерал Толбухин се добавя към образа му на републиканец, участник в събитията на 9 септември и главнокомандващ. Това са събития от изключително значение за неговия нов живот и статут в бъдещата социалистическа България. И още нещо. След парада е поканен на обяд с Георги Димитров, с когото до този момент не се познават лично. Кратката и може да се каже формална среща, ако съдим по спомените на генерала, ще бъде активно припомняна, а отношенията му с Димитров интензивно ще растат като разказ в следващите години. Фактът, че е изпратен като дипломат в Нью-Йорк, допълнително подсилва неговия ореол на човек, без който новата власт буквално не може да съществува. Защо е изпратен като представител в Съединените американски щати в 1945 година? Аз лично за себе си винаги съм намирал едно обяснение в този ход. Макар че самия той не е, нали, особено доволен от изпращането си, но трябва да се има предвид следното. Лятото на 1945 година на Потсдамската конференция на тримата големи се поставя началото на мирното урегулиране с победените държави. Един от големите въпроси за България и голямата борба на България е тя да бъде призната за съвоюваща държава. Изпратен е според мен в Съединените американски щати именно като човек, който в крайна сметка извежда българската армия, нали, до Австрия. Именно като някаква фигура, която дори със своя престиж може да допринесе за постигането на тази цел, а именно признание на България за съвоюваща държава, което в крайна сметка обаче, когато се подписва Парижкия мирен договор 1947 година, не се получава. Нали? Ние в крайна сметка не сме признати за съвоюваща държава. 1947 година Владимир Стойчев се връща. Нали? Много е показателно, че и той остава там
именно само в този период, нали, на подготовката и изключването на мирния договор и в момента, в който се вижда, че няма да се получи, нали, няма да бъдем признати за завоиващи, върнат в България, изпълнено и това негово желание и на негово място отива вече следващ дипломатически представител. В кореспонденцията на генерала от Нью-Йорк намираме потвърждение на това, че той ясно и съзнателно разработва свой нов публичен образ. В писмо от 18 март 1946 година, адресирано до редактора на вестник Evening Star, описва себе си като член на българското съпротивително движение и като дългогодишен борец срещу тиранията на германо-кобургската династия. По-нататък разяснява политическата ситуация. Сегашният режим в България бе установен с въстание, в което взеха участие всички антигермански политически партии, преди пристигането на руските войски на българска територия. Народният съд осъди на смърт хора като кабинетни министри, депутати, висши чиновници и полицейски началници, които бяха отговорни за обявяването на война на Съединените щати и Великобритания. Изборите бяха действително единствените свободни избори, произведени досега в България. В други писма от дипломатическата кореспонденция също ясно се забелязва, че генерал Стойчев препредава основните тези на комунистическата пропаганда от онова време, които няма нужда да са истина. Изследвал съм генерала в контекста на рециклирането на професионалисти, на дейци в различни области, към комунистическия тертип на героите, на хората, които ще строят от тук нататък комунизма. И всъщност той е типичен пример за това рециклиране. Без никаква комунистическа история, той е превърнат в едва ли не един от най-ортодоксалните комунисти, който изобщо не отговаря на истината реално. Нали, той е от съвсем друго поколение, той е военен, няма нищо общо с комунистическата идея, нито като дейност, нито като някакъв вид профил. Това, че участва в преврата 34-та година и 44-та година, просто доказва, че той по-скоро е в тази среда на професионалните военни превратаджи, но няма нищо общо нито с партизаните, нито с комунистите. Просто така е удобно да бъде представен, затова така се го представя. Сега, трябва да кажем съвсем откровено, генерала беше партиен член. Генерала беше член на Българската комунистическа партия, но по своите политически възгледи и идеи, той е републиканец и българин, който изключително държеше за България. България винаги е била на първо место. Тогава, когато решават да го провокират и да го купат и да го превърнат в агент срещу България, той е бил много честен, много точен и това не се е случило. Това, което аз знам, разбира се, една жена, с която той има контакти, се оказва агент на ФБР и се опитват да го вербоват като агент на американските служби. Аз знам следното. Той се обажда в България, по това време е Георги Димитров, и му казва така са нещата. И те са му казали, прибира се генерали и го правят председател на Върховния комитет за физическо възпитание и спорт. И това е сградата, в която той започва да ръководи спорта в страната си. За тази снимка е направена в денът, който Георги Димитров ни направи честа да присъства на една международна среща по волейбол. Има щастието да седа до него. Помня, че се обърна към мен с думите хубава игра тази. Ама за нас българите има два спорта. Пехли има лъка и езат. И тия спортове трябва да тачим като народни спортове. И тия схващания на вожда легна в основата на първите решения на Централния комитет на Българската комунистическа партия за развитието на физическата култура и на спорта. Генерал Стойчев има сериозна роля в управлението на спорта още след 9 септември, като задочен председател на новосъздадения Централен спортен съвет. Структурата, която трябва да изгради нова спортна система по съветски образец,
която да има и идеологически функции. Впоследствие ще оглави и Българския олимпийски комитет, който ще се превърне в зона на неговата лична автономност. Неговия професионален път тръгва по линия на спортна, основно по линия на спортната дейност. Това е един период, когато не един и двама български офицери са ангажирани в спортната дейност. Това е един период, когато се създават редица нови спортни съюзи, самия Български олимпийски комитет, нали, по това време също, който той оглавява. И се получава така, че той се превръща в така перфектния спортен герой на социалистическа България и бива така и много успешно интегриран в това отношение, въпреки че той няма нищо общо реално с комунистическата партия преди 9 септември, но е представен като типичния социалистически спортен деятел, който се вписва, нали, в тяхния наратив. Но реално той е съвсем различен тип човек. Това може да се установи, ако се погледнат документите на Държавна сигурност, където неговият образ е така доста по-различен. Според архивите на комисията по досиетата, през 1951 година Държавна сигурност стартира наблюдателно дело спрямо генерал Стойчев, в което е наречен с псевдоним Коняр, по подозрение, че същият работи за чуждо разузнаване. Той е представен като човек с откровени антинародни прояви и като човек, който се среща с чужденци по кръчмите, говори нелицеприятни неща за комунистическата партия, така прави, има връзки с много бивши военни, възпитаниците на неговото величество училища и контактува с тях, продължава да поддържа връзки с тях. Дори в Държавна сигурност документите има предложения да му се забрани да излиза извън границите на България, което обаче не се осъществява и въпреки цялото това, всички тези сведения, той продължава да пътува, продължава да е лицето на българския спорт и в крайна сметка има някакви податки, че е възможно и от Москва директно да са скръцнали с зъби на българските комунисти, да не го закачат. Сега това, нали, няма как да се установи и да се докаже, но натам водят доста от изводите, които аз съм си направил, като съм го изследвал. И всъщност, нали, той е типичен пример на това как един виж военен е рециклиран от българската комунистическа партия и превърнат в герой за нейните така нужди, нали, да има един такъв вид човек. Освен това, той като подготвен професионалист просто е изтласкан от посредствената маса на върха. Има и други такива примери като него. Подготвени хора, професионалисти, които просто изпъкват и които са наистина подходящи за подобен тип роли. А ролите в новата власт са все по-разпределени. Аморфната коалиция ОФЕ вече няма нужда да бъде смокиново листо за комунистите и все по-ясно се виждат сблъсъци между различни групи. Спокойно може да се каже, че всички офицери, участвали в преврата на 9 септември, минават през затвора или лагерите на комунистическия режим. Изключението е генерал Стойчев. Може би именно заради новия си образ, който на практика съвпада с идеалния разказ за човека, победител на новата власт. Но на тази власт останалите офицери вече не са необходими. Той е само разработван. Най-близките му сподвижници, така да се каже, още от 30-те, Тодор Тошев, Крум Лекарски, те имат по-тежка съдба, но това е едно нещо, което съвпада наистина с този вторичен процес, когато започва чистката на врага с партийния билет, те почва да се оглеждат след офицерите. Генерал Крум Лекарски също преминава през ада на лагера в Белене. Обвинен е, че е британски шпионин, а неговата разработка Държавна сигурност нарича конник. Когато е арестуван, съпругата му Надежда Лекарска моли Стойчев да го спаси.
Това е един от малкото моменти, в които генералът не прави нищо, за да се противопостави на властта. А нейната хватка постепенно се отхлабва. И след смъртта на Сталин, генерал Лекарски е освободен от лагера. Случката сякаш не повлиява на отношенията между двамата. Сега, естествено, в процесите на десталинизация, които започват след 1953 година, така, тези офицери са и изпратени преди това, репресирани, преди това са и реабилитирани, и в началото на 60-те се пристъпва към тяхното приемане за активни борци против фашизма и капитализма. Владимир Стойчев е един от тези приети. Това е и кампанията, именно 60-70-те години започва и голямото писане на мемуари. И за 9 септември, и за предходните години в развитието на българската държава и в частност на нейното офицерство. В Държавния архив се пазят две версии на спомените на генерал Стойчев. На тяхна основа са направени всички последващи филми, предавания и статии за него. Нещо повече. Самият той повтаря по един и същи начин разказите и фактите в тези спомени в различните филми и репортажи, чийто герой е той. Дали това показва привързаност към истината или прекрасна памет? И докъде се е опитал генерал Стойчев да контролира миналото си, за да защити настоящето, в което живее? Време, в което той отдавна е със статут на държавен символ. Генералът говореше много езици. Имаше три матерни езика, това са сръбския, българския и немския. Говореше много добре английски и френски и комуникираше на руски и испански. Аз съм чувал 50-те години, той открива Международния олимпийски комитет във Варна на два езика. Нещо, което по това време не е било много присъщо за ръководството на българската държава. Човек от ръководството да говори езици. През есента на 1944-та, без знанието на генерала, бюрото на Централния спортен съвет взема решение да закрие Българския олимпийски комитет. Тогава в София пристига писмо. Командирът на Първа българска армия, генерал Владимир Стойчев, заповеда да съобщите на Висшия спортен съвет, на който той е председател, че той моли да се отложи разтурянето на БОК, който е задължителна за България международна организация, която членува в МОК и тепърва ще играе голема роля, особено в нашите спортни връзки с Русия, Великобритания и Америка. Преустройството в ръководството на БОК ще се извърши след завръщането на генерал Стойчев при приключване на Отечествената война. Това обаче не спасява родния Олимпийски комитет. Той има изключителни заслуги за Международното олимпийско движение. След Брандейч, който е председател много години на Международния олимпийски комитет, който е капсулирал Международния олимпийски комитет, идва лорд Киланин. Когато идва лорд Киланин, нашия председател генерал Владимир Стойчев кани Международното олимпийско движение в България и провеждат конгреса във Варна, на който се открива новата ера в развитието на Международното олимпийско движение. Провеждането на 10-ти Олимпийски конгрес през 1973 във Варна е знаково за ролята на България по време на Студената война. Конгресът е и връх в олимпийската кариера на генерала, която минава през възстановяването на Българския олимпийски комитет през 1952 година и провеждането на неговата 53-та сесия в София през 1957. Така, вследствие на усилията на генерала, България става фактор в олимпийското движение, а самият той е член на МОК от 1952 до 1990, включително и на изпълнителния му съвет. Генералът беше и член
на Международната федерация по конен спорт, 2 мандата, 8 години, член на бюрото на Международната федерация. Там съм виждал снимка заедно с принц Филип, който по това време е председател на Международната федерация на по конен спорт. Това вече си го спомням, защото в последните му години ходихме заедно по конгреси и мога да кажа, че той беше изключително уважаван от конноспортната общественост, световната. Имах щастието да ми бъде председател до края на живота си в последните 5-6 години. Той беше винаги усмихнат, строг по принцип, не понасяше много да му се противоречи. Имаше собствени виждания по всичко, но по принцип беше много духовит и много усмихнат като човек. Говореше за това как трябва да се развиваме и винаги, когато приключвахме общите събрания, ги приключвахме с кавалерийско ора. В годините на активността си в управлението на спорта, генерал Стойчев отчетливо и умело използва изградените разкази за политическите си успехи и контакти. От архива му се вижда, че периодично припомня на публиката познанството си с Георги Димитров, което вече е наричано близко. Акцентира върху това, че е републиканец и в някои случаи демонстративно налага волята си върху партийните апаратчици. Генералът е фактор, с който се съобразява властта, включително и генералният. И мисля, че цялото правителство, включително и Тодор Живков, имаха специално отношение към него. Ала е офицер до мозъка на костите си. Беше си човек, който си казва директно нещата, не се притесняваше да говори и с най-големите ръководители в държавата и да изразява своето мнение. Сложните епохи раждат сложни личности. Връстник на цял един век, генерал Стойчев е перфектният образ на човека, създал сам себе си. На една почти ренесансова личност, успяла да извлече максимума от своите качества, амбиции и образование, като умело използва възможностите, които му предоставят обществените и политическите промени. Генерал Стойчев може да бъде описан по много начини, но определено зад всичките му амплуа стои неговото силно его, забележимото чувство на превъзходство над останалите и смелостта да бъде такъв, какъвто е пожелал. Понякога чужд сред свои и свой сред чужди, но винаги победител. Много сме взели от него. Те научиха не само на конен спорт, те научиха на държание, обноски, как да се храниме. Примерно от него съм запомнил, че когато седнеш да се храниш и не си наясно с приборите, винаги почвай отвънка навътре и няма да сбъркаш. Така че много, много неща сме научили. Генерал беше оратор. Той говореше много. Беше малко бон виван, малко ексцентричен в държанието си. Разбира се, аз съм сигурен, че има хора, които ще кажат, че е противоречива личност, защото е участвал в 9 септември и така нататък, но беше доста принципен човек и праволинен човек. Аз не съм виждал друг човек да бъде така уважаван, както генерал Стойчев и особено от войнишки състав. Хората от Първа българска армия, които са воювали заедно с него под неговото ръководство. Генерал Стойчев е човек, който заслужава най-високо да бъде уважаван, да бъде зачитан, да бъде признат. Той не може да се разглежда като политически, като партиен. Да му се даме някаква партийна оценка. Не. Той е българин и всичко, което прави, прави за България. И го прави независимо кого обслужва. Дали обслужва тази или онази партия. Той го прави за България. Той го прави като българин.